Здравейте! Днес ще разгледаме едно, да кажем, спешно съобщение, което ни попадна. Идва от YouTube канал, представя информация от ченелинг, говори се за енергийни, времеви линии, за лична сила и за един избор, който бил критичен точно сега, в контекста на така нареченото възнесение. Здравейте! Да, темата е доста специфична, но е интересно да се видят различните гледни точки за реалността, нали? Особено такива, които се опитват да обяснят някои общи преживявания. Като, например, тези резки смени в настроението, за които мнозина споменават. Точно така. Усещането, че един ден си добре, мотивиран, а на следващия сякаш всичко е надолу. Източникът свързва това именно с тези времеви линии. Добре, да влезем в същината. Две основни паралелни времеви линии. Как са описани? Представени са като два пътя. Близки са сега, но се разделят. Едната е, да кажем, висшата линия. Описват я като синя, чиста, кристална. Свързана с сила, доверие. Да, с суверенитет, както го наричат. С подкрепа, с усещане за собствена власт. А другата? Другата е нишата. Черна. Свързва се с технологии, които може да са капан, с изкуствен интелект, който не е в наша полза. И се захранва от по-ниски емоции. Точно. От страх, съмнение, депресия, чувството, че си жертва. Споменават и как старата 3D реалност, нали тази на конфликтите, се влива в тази 4D-ниша линия. И това обяснява, може би, защо се усеща това прескачане между добро и лошо състояние. Да, идеята е, че понеже са още близо, хората несъзнателно преминават от едната в другата. Но предупреждението е, че те се раздалечават все повече. И тук идва ключовия момент. Август и септември. Защо сега? Твърдението е, че точно сега е времето за съзнателен избор. На коя линия искаш да бъдеш? Защото към края на годината, ноември-декември, това разделяне ще е много по-осезаемо. Ще стане по-трудно преминаването, така ли? Така се твърди, да, че ще е по-трудно да се смени посоката тогава. Добре, изборът е важен. Но се споменава и за капан, планиран за края на годината. Това звучи малко зловешно. Какво е това? Предупреждението е за нещо създадено от, да кажем, тъмни сили, за да задържи хората на тази ниша линия. Описват възможни автоматизирани лечебни центрове. Лечебни центрове? Да, но използващи технологии, които излъчват фалшива светлина, предлагат бързо решение, някакво облегчение, но целта според източника е друга. А именно? Да създадат зависимост, да събират данни и дори потенциално да внедрят технологии в тялото. Говори се и за разпознаване на духовни фигури или учения, които всъщност работят за тази фалшива светлина. Интересно. Цялата тази идея, че дори чувството за блокаж, за това, че сме заседнали, е илюзия. Как работи това? Идеята е, че това е програма. Програма на нисшата линия, която ни държи в цикъл, търсим решение отвън, съмняваме се в себе си. И решението е? Осъзнаване. Просто да осъзнаеш, че това е илюзия и съзнателно да кажеш не. Не давам съгласие на тази енергия. Това според тях разрушава илюзията. Значи не е само да си го мислиш, а активно да заемеш позиция. Това е свързано с суверенитета, за който говорихме. Абсолютно. Да излезеш от ролята на жертва, да повярваш във вътрешната си сила, в интуицията си и в сърцето. И най-вече действието. Действието е ключово. Да. Не е нужно да е нещо огромно. Може да е медитация, да започнеш проект, който отлагаш, дори просто акт на доброта. Дават аналогия с матрицата, като си в висока честота, негативното просто не те лови, отблъсква се. Спомена си нещо за 2026-та, смяна на генератора. Какво е това? Това е представено като преминаване към по-мощен вътрешен източник на енергия, свързан с сърцето. Но той щял да е напълно достъпен само за тези на висшата линия. Свързано е и с тази идея за обърната реалност, нали? Как външни събития ни провокират. Точно. Провокират ни към страх, гняв, разделение, ниски вибрации, които ни държат долу. А изборът е да наблюдаваш, но да не реагираш по стария начин. Да запазиш центъра си. Добре.
Нека обобщим тогава. Основното послание от този източник сякаш е: времето за съзнателен избор е сега. Има различни пътища, има и потенциален капан. И изходът е в личната отговорност, в силата, която всеки носи, и в действието, водено отвътре. Да стъпиш в силата си, така да се каже. Да. И още нещо важно. Този избор не е само за теб. Като избереш висшата линия, ти ставаш като магнит, помагаш и на другите. Улесняваш прехода за колектива. Добре. И за финал. Една мисъл, така за размисъл, вдъхновена от чутото. Ако приемем, дори само хипотетично, че вътрешното ни състояние наистина оформя външната реалност, какви малки, ежедневни промени в начина, по който гледаме на нещата, в нашата перспектива, биха могли да започнат да ни настройват към тази желана висша времева линия, независимо какво се случва около нас?